Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по Оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Аз съм собственик на известно столично заведение. Инвестирал съм между 5 и 10 хиляди лева за изграждането на преградни стени и вентилация на помещения за пушачи. Така ме задължава закона. Но ако утре се приеме пълна забрана за пушене на закрити обществени места, какво да ги правят тия стени? Моето кръчме е под 50 квадрата, като изключим кухнята и тоалетната. Направил съм го само за пушачи, защото при мен кои идват? Само кварталните пияници. Утре, ако забранят пушенето, направо съм загинал. Работя в този малък биоресторант от близо 2 години. За радост, шефа избра да не се пуши в заведението. Според мен мисълта на хората вече започва да се променя. Пътуват все повече и повече в чужбина и се стремят да живеят здравословно. Клиентите нямат нищо против да изпушат цигарата си пред прага на заведението. Не, ние не пушим, но приятелите ни яко. Естествено, не сядаме в различни заведения и на различни маси, но бихме желали да сме по-наясно къде се пуши и къде не. Уж има някакви правила, ама изключенията са толкова много, че не знам. Ще ме разберете, ако някога са търсили място да не е пушач. Тютюнопушенето е забранено на всички закрити обществени места, закрити работни помещения и обществения транспорт, като се допускат изключения в определени обекти. В обектите за местата за настраняване и средствата за подслон. Това са хотели, почивни станции и други такива заведения. В залите за консумация на място в определени видове заведения за хранене и развлечения. Кафенета, ресторанти, питейни заведения. Също така в нощните заведения се допуска тютюнопушене. Пълната забрана на тютюнопушенето на определени места има особена важност преди всичко за осигуряването на здравословна среда на хората, които желаят да живеят в такава. Веднага искам да стане ясно, че с промените в закона и с цялата наша дейност нямаме за цел да накажем някого за това, че пуши. Той си е достатъчно наказан. Моето лично впечатление е, че голяма част от хората, които пушат, особено сериозните пушачи, са достатъчно наясно и мотивирани от вредното въздействие, желаят да преустановят този вреден навик. Не винаги обаче това е толкова лесно. Бихме могли да помогнем на тях и с съвети, и с консултации, и с препоръчване на лечебни средства и практики, но основната ни цел не е да откажем тях, дай Боже да има и такъв процент. Ние го установяваме, между другото, с частичната забрана, тютюнопушенето спадна с близо 2-3%. Това също е важно. По-същественото обаче е за тези, които желаят да живеят здравословно, да дишат чрез въздух, да имат тази възможност. За мен беше изненада, когато започнах да се занимавам с тия проблеми. Мислех, че една голяма част от обществото, тъй като пушачите не са малко като процент от нашето общество, ще бъдат рязко против това, което правим. Изненадата беше, че изобщо не е така. Освен голямата група на непушачите, които държат да дишат чрез въздух, една много голяма част от пушачите също разбират и знаят, че това, което правим, е полезно, включително и за тяхното здраве. Друг е въпросът дали могат да коригират поведението си, но като съзнание ние имаме дори и тяхната подкрепа. И факта, че представителните проучвания показват, че 60-65% от обществото стои зад тези мерки, е достатъчно показателен. Първоначалните разговори с бранша между министъра на здравеопазването и премиера бяха и очакванията не бяха такива, забраната да бъде въведена от 2013 година. Съответно, колегите всички направиха своите инвестиции и приспособиха обектите си към така наложените правила. Очакванията ни бяха, че в един по-късен етап ще премине така нареченото, така, ако мога да се изразя, окото на бурята или на икономическата криза и ще влезем в малко по-нормални икономически обстоятелства. Хората бяха направени едни разчети, бяха вложили едни средства, които в момента не се оправдават. Ние сме за да се води с така здравословен начин на живот, но трябва да се има в предвид, че ние сме тези, които плащат в крайна
сметката плащаме ние. Тоест ние сме икономически казано най-унеправданите. Като асоциация на българските туроператори и туристически агенти отдавна сме казали нашето мнение, че в България трябва да се въведе пълна забрана на тютюнопушенето на обществени места. Помислете си колко по-добре ще бъде за вас, ако не се пуши в едно заведение. Ще съкратите половината от персонала си. Вашите сервитьори, половината от времето, което им отнема, е да чистят пепелниците. Ще можете спокойно да съкратите персонала си наполовина. Западните туристи, особено от някои страни, като Англия, Холандия, Белгия, дори Испания, за тях е важно в страните, които отиват, да не се пуши в заведенията. Гледам с смесени чувства. Лично аз съм за влизането ни в Европейския съюз, за спирането на цигарите по заведенията. Не бих казал, че съм много щастлив, но все пак, ако това ще ни помогне да влезем в Европейския съюз, точно този, в който желаем, съм съгласен. Аз съм окей с забраната за тютюнопушенето. За мен трябва да има и такива места, които да не се пуши, и такива, които трябва да се пуши като цяло. Приемаме го, тъй като това е проект, който няма как да успориме, но се надяваме наистина, ако това нещо се въведе, да се въведе навсякъде. Имайки предвид, че в нашите заведения сме изпълнили изискването за отделяне на пушачите и непушачите, във всяко едно заведение има отделни зали, в които те се чувстват, както и едните се чувстват така, както и се чувстват без тютюнев дим, а другите да се наслаждават на цигарите си. Това за момента мисля, че е достатъчна мярка, която може да ни даде възможност да работим нормално. Има наистина доста собственици на заведения и хотели, които желаят тази пълна забрана да бъде отложена още известно време. Което мен лично ме озадачава, защото това изцяло, бих казал, подценява българина като клиент. Те едва ли не казват, ние така по този начин ще изгоните нашите клиенти. В същото време, немалка част от българите отиват в чужбина точно поради тази причина, че тук са в някакви газови камери. Съответно не могат, условията за семейен туризъм са почти отвратителни на много места точно поради тази причина. Да не кажем колко много чужденци съответно се оплакват, нали, от тези условия, които в момента съществуват в страната ни. И не случайно българските туроператори, които всъщност привличат чужденците като клиенти в България, те са твърдо за тази забрана за пушене. Въвеждането на пълна забрана ще е голямо постижение за здравето на хората. Това ще е страхотно за мен и за нашите клиенти. Всъщност ще е страхотно за всички. Нищо няма да се промени, заведението пак ще си е пълно. Като го забранят навсякъде пушенето, тогава ще направя някоя промяна, ще изнеса някоя друга масичка навънка, ще направя някоя по-засукана манджа или пък ще сложа караоке. Поне като не могат да пушат хората, поне да си пеят. Най-хубавото е, че вече няма да търсим място за непушачи. Защото ще имаме такова място. И то е целият свят. Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект „Информирани и здрави“ по оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“. Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз или Агенцията за социално подпомагане.